Добро утро, потребителен V-Box и мои феналки, имам още такива. Ето и вашият любим една вежда. Така, днес е сряда. Аз съм на село, както виждате. Да, благодаря за красивите знаци, които ми показваш. Така, и... мъжки по-общен средав. Сега, и днес ще ходя на конска на басейн. Може би и на картинг. Има такава вероятност да е. Аз вече съм ходил на картинг 2 пъти, обаче на басейн съм ходил. Аквапарк, както знаете, е много открит горе-долу и поне само не ще ходя 6 лева, аз не ще ходя. И абе, ти да си GPS, бе. Гад. И обаче трябва да сме там при 12, защото след 12 ще стане. Така ще ви говоря отново като стигна. Загрузяваш гледката с твоята вежда. С известната ти вежда. Твоята вежда, бе? Аз нямам. Нямаш. Че нямам? Ти ако нямаш, аз съм... Мазохист. Ти си мазохист, добре. Съжалявам за тези трепки, де? Но нищо. Ще ви говоря отново като си на конски или ако не ви покажа нищо по пътя. И до тогава. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. И така ние вече на басейна. Конза или конска, как си по-добре да се каже? Значи на листовките пише конза, обаче то се принася конска. Виждате тук басейна колко е готино, ето го. Там погледайте паралелки, аз се спуска. Супер добрите и просто финиш до половината има една кача в 10 къде? Напри... чакай малко, де. Просто адреналин се покачва до край и става мазало. Те също може би най-якият басейн, в който съм идвал, с изключение, може като бях малко ходих на Хисария, някакъв път на басейн. Но в момента няма много хора, де, което не е нормално. Малко е разъмнено, мислям, че няма много слънце. Бе? Добре, Да. И така, невероятният ден е на път да свърши, махни този пояс от главата. Върнахме се от конска, там беше просто невероятно. Мислех да снимам как се пускам по парадокс, но просто невероятно ще си бъгна целият телефон и после ще съжалявам цял живот. Но нищо. Нищо пак става за поглед. И да поясня това пояс не има, ще съм опълвам. За всеки случай, ако има някой удавник, без кавички да го споменам кой. Да, не те. Нищо, опа. Нещо Бог да ви е харесал. Не знам дали ще има още нещо да снимам. Може и да снимам. Може и да снимам личният ми лаптоп или личните ми кецове. Или как имам царевичко. Да, наистина, трябва да спогледавам с някои хора, но просто е много смешно. Да, първото догорец днеска нали ще имат матч. Ако ви снимам нещо друго, ще ви снимам. Така че, да после. Между другото, забравих да ви кажа, вижте колко е готино селото ми. Мисъл, та пръчка и тук може да го видите, обаче е там в дъното има един язовир. Конска е някъде и там някъде. Също си на тъмка, пак си майка някъде. Има една огромна планина. Много е готино, тук съм чу гледки неща и натам е стадион, като отидеш. Тук ми е входа за къщата. Много е готино, честно казвам. Тук, да и това почерта гледката, този пропаднал покрив на къщата. Той не просто почерта гледката, той прави разрушеният покрив, прави така, че се изглежда красиво. Показва какво е претърпял цялото при земетресението от 5.8 и при следващото от 4.5, което беше преди няколко дена, разбирате ли. Но както и да е, и ще се видим отново после.
И така, вече близо 10 часа, съжалявам, че горят кавата съм супер изморен днес от басейна. Гърба ми, ако не греша, е почервенял, а врата е тук ме боли. Ох, адски брутално просто. И главата ме боли. Кажи какво става. И в момента гледаме Лудогорец от другата стадия. 1-0 войсът, го на Марселян, ако не греша с глава от центриране. 2-0 ли? 2-0 ли? Извадили съм топката от голената и значи последното нещо, като ви кажа, надявам се този влог да ви е харесал. В профилът ми пише, че ще има влог чак на 21 чак тази събота, но да реших днес снимам, защото се разбрах, че ходим на конската, на басейн, на аквапарка. Надявам се днешния влог да ви харесал. Харесайте ми клиповете, абонирайте за мен. Ако имате някакви въпроси, пишете ги в коментарите, дайте палци нагоре. Имам и ask.fm, ако имате някакви други въпроси. И харесайте Facebook страницата ми. И това беше от мен за този къс влог и довиждане.